Здравейте, приятели, и честит празник! Днес е 17 септември, празник на мъдростта, на вярата, на надеждата, на любовта. В църковните канони това са сестрите Вяра, Надежда и Любов и майка им София. Бъдете мъдри, бъдете изпълнени със силна вяра, с крепка надежда и любов. Тези добродетели са много силни и мощни. Притежавайте ги, прилагайте ги. И от днес вече тече подготовката на кристалната решетка на Земята. Подготовката, приближаваме се към 22 септември, където ще се случи есенното равноденствие. Също много важна точка в цикъла на живота и на Земята. И така, днес ще изтеглим ангелските карти за предстоящата седмица от 18 септември включително до 24 септември. Знаете, както всеки път, ще има 3 потока с 3 символа, който символ си изберете. Това са вашите напътствия и подсказки за предстоящата седмица. И така, символите, които съм подготвила днес, символ номер 1. Символ номер 1 е минералът карнеол. Символ номер 1. Символ номер 2, който си избере, ще бъде панда. Символ номер 2 е панда. И символ номер 3, това е една позитивна камбанка. Позитивната камбанка нося щастие. И така, приятели, предполагам, че вече сте направили своя избор. Кой от трите символа ще е за вас? И подготвила съм колодата от ежедневни напътствия на вашите ангели на Дорин Върчо, напътствията от богините, ангелското таро, таро Ошо, таро Дзен на Ошо. И както всеки път обичайно използвам любимия ми оракул на картите на Мария Ленорман. Нека да започнем за символ номер 1, минерала карнеол, който си е избрал. Какви напътствия, подсказки, съвети ще дадат картите за предстоящата седмица за вас, скъпи приятели? И така, нека да изтеглим първата карта. И тя е... символ номер 1. Радост. Погледнете каква прекрасна карта. Делфин и момиче. Делфина и момичето се радват и забавляват. Радостта е най-висшата енергия. Тя е онова вълшебно чувство, че всичко е възможно. Тя извира от благодарността за даровете, които получаваме всеки миг от Вселената. Чрез радостта ти привличаш и създаваш своето настояще и възможно най-добро бъдеще. Прекрасна карта, символ 1. Нека да видим още
подсказки към нея. Тази карта ви напомня, че силата идва от способността ви да живеете с радост. Ако се чувствате унизени или хванати в капан по какъвто и да било повод и начин, вие може да облегчите това бреме. Ведрия поглед върху нещата ще ви донесе свобода, за която копнеете, и същевременно ще успявате да се справите с всичките си задачи. И така, символ номер 1. Радвайте се, гледайте с позитивизъм на нещата и всичко ще се подреди по най-добрия начин. Следващата карта за символ номер 1 за предстоящата седмица за вас е Диана, богинята Диана. Непоколебимо намерение. Нека всички твои мисли, чувства и дела бъдат неотклонно насочени към изпълнение на твоята цел. Така ще оставиш следа в живота. Какво послание още носи тази карта? Решителност означава да се придържаш към целите си и да не позволяваш на никакви външни сили да те разколебаят. Представи си, че си могъщ дъб с корени, дълбоко пуснали в майката земя, дълбоко пуснали корени. Почувствай своята сила, устойчивост и стабилност. Някой влиза в кадър. И стабилен растеж. Знай, че каквото и да става, ти ще успееш. Клоните ти ще се извиват и накланят, докато се извръщаш към светлината, но непоколебимото ти намерение няма да позволи на никакви бурни ветрове да те отклонят от мисията ти. Поеми отговорност за тялото си, за плановете си, за мислите си и ги насочи към своята цел. Скъпи приятели, символ номер 1. Радост и непоколебимо намерение през седмицата. Следвайте неотлъчно своята цел и нищо няма да ви спре. Нищо няма да ви спре. Вашата цел е осъществима. И така, нека има един желаещ, малка пухкава топчица, има желаещ да тегли карти за седмицата. И така, символ номер 3, ангелското таро. Какво изтеглихме за вас? Ето я картата. На фона е море и момченце, което държи кораб играчка. Нещата работят за вас прекрасно. Сега вашия кораб е пристигнал и време е да решите какъв ще бъде следващия ви голям проект.
вие сте този, който може да решите как да продължи напред и бъдете готови през седмицата да пътувате. Може би при някой ще се появи внезапна възможност за пътуване през седмицата. Или обмисляне и започване на нов проект. И сега символ номер 1 да изтеглим таро картите Дзен на Ошо. Това са едни много любими мои карти. Какво послание имат те за вас? Символ номер 1. Ето това. Обикновенност. Обикновенност. Какво ли послание носи тази карта за вас? Така, сега ще разберем. В някои редки моменти нещо се случва и ти ставаш едно. Докато наблюдаваш океана, неговата безбрежност и изведнъж забравяш вътрешното си раздвоение. Отпускаш се. Картата показва, вижте, има една фигура, която се разхожда сред природата. Тя ни показва, че красотата може да се открие в простичките, обикновените неща от живота. Ние с такава лекота приемаме за даденост този прекрасен свят. Да изчистим къщата, да работим в градината, днес да сготвим. Това са най-ежедневните задачи, но те се изпълват със святост, когато ги изпълваме с цялото си внимание. Изпълваме ги с нашето внимание, с любовта си, заради самите тях, без смисъл, без задни мисли, без награди, без призвания. Настъпва времето, когато този лек и естествен и напълно обикновен подход към всяка ситуация ще ти донесе много по-добри резултати от всеки опит да бъдеш умен, блестящ, необикновен, да те забележат другите. Зарежи идеята да се прочуеш с последното си изобретение, да станеш велик с уникалността си. Специалната дарба, която трябва да разкриеш сега, се демонстрира най-добре, като просто правиш нещата с лекота и непринуденост, поне по едно нещо на ден. Обикновеност. Картата за вас. И така, нека сега да изтеглим и последното послание за символ номер 1. Карти Ленорман. О, писмо, известие. Скъпи приятели, който избра символ 1, през седмицата ще има новини, ще има известия за вас, които може би дълго време сте очаквали. И така, поздравявам ви, една хубава седмица ви предстои. И сега символ номер 2, който си избра сладката панда. Нека да започнем
с подсказките за вас. Какви са подсказките за предстоящата седмица за вас? Остави, картата се казва остави на нас. Ние те заливаме с нашата благодатна и сияйна любов. Разпери ръце и пусни всички проблеми, които досега стискаше здраво в юмрук. Разтвори обятията и сърцето си за нашата любов и подкрепа, казват вашите ангели-хранители. И така, ангелите избраха тази карта за вас, защото се опитвате сами да разрешите някаква ситуация. Остави просто означава, че сте уморени от борбата. Означава да се освободите емоционално, вярвайки в божествената мъдрост на духа, който включва и вашия висш аз. Той може по-добре да свърши работата от вас. Остави не означава да се отказвате или да искате да бъдете контролирани. Ако престанете да се борите, със сигурност ще постигнете по-добър резултат. Ако ви е нужна помощ в това отношение, просто помолете, отправете молитва към вашите ангели. Следващата подсказка, символ номер 2 за вас е: прояви силата си, богинята Секхмет. Ти имаш повече сили, отколкото си мислиш, и твоята издръжливост ще доведе до благоприятен резултат. Гледай на себе си като на силен човек, който винаги побеждава. Не се оплаквай от нищо, не обвинявай никого за каквото и да било. Ти си въплъщение на силата, а не на жертвата. Щом се издигнеш над старите си представи и се видиш в нова светлина на прекрасна жена или прекрасен мъж в своята сила, живота автоматично ще ти се промени по чудотворен начин. Ще привличаш нови възможности, ще привличаш нови хора, изобилие под различна форма и така ще проявиш най-силния си потенциал. Сила означава да се видиш в най-благоприятната си светлина, която можеш да си представиш. Показва истинската си същност, позволи си да израстваш и прояви силата си. О, символ номер 2, поздравявам ви, какви мощни карти! Много хубава седмица ви предстои. И сега ангелското таро какво има да ви съобщи.
някаква ситуация, която ви тревожи, най-вече е дошъл момента да приключи и вие ще си отдъхнете с облегчение. Всички предизвикателни времена са вече зад гърба ви. Така че спокойно може да продължите напред. Важно е да се отпуснете напълно в този живот. Почувствайте се освободени вътрешно, почувствайте се силни и освободени. Това е като продължение на предходната карта. Вие сте силни, така че някаква сложна ситуация за вас приключва и можете спокойно да си отдъхнете и да се успокоите. Символ номер 2, Дзен Таро на Ошо. Какво послание има за вас? Дзен Таро на Ошо. Съществуванието. Мисля, че виждам на картата изобразена падаща звезда. Ти не си случайен, със съществуванието има нужда от теб. Тук на картата е изобразена една гола фигура, която седи на лотосовото листо на съвършенството, отправила поглед към прекрасното нощно небе. Тя знае, че вкъщи не е физическо място от външния свят, а вътрешно качество на спокойствие и приемане. Символ номер 2. Вече трета карта ви говори. Бъдете спокойни, приемайте всичко с отворени обятия, не се борете, не се опитвайте да контролирате ситуациите. Всичко за вас се подрежда по най-добрия начин от Вселената. Спокойствие и приемане, това е, което се иска от вас. Звездите, скалите, дърветата, цветята, птиците, рибите, всички са наши братя и сестри в този танц на живота. Ние, човешките същества, сме склонни да забравяме това. Заети сме да преследваме личните си цели и борим се за това, от което имаме нужда. В основата си обаче нашето чувство за отделност е само илюзия, изфабрикувана от действията на ума. Сега е момента да се запиташ: позволяваш ли си да приемаш необикновения дар, да се чувстваш у дома, където и да си? Ако е така, отдели време да се насладиш на това усещане, да го задълбочиш и да запазиш в себе си. Ако имаш чувството, че целият свят е против теб, ти имаш нужда от почивка. Излез до вечера и погледай звездите. Символ номер 2 и една подсказка от картите на Мария Ленорман. Тя сама изкочи кръст. Какво иска да ви каже тази карта? 36 карта. Сега
Сега ще я открием. Картата Кръст е внезапни промени и страдания. Внезапни промени и страдания. Може би ще трябва да дадете някаква жертва през седмицата. Ще жертвате нещо от времето си, от знанията си, но нека се случи това. То ще бъде внезапно, но това ще води до края на ситуацията. Тя ще се разреши, тя ще излезе на повърхността и ще се разреши. Както вече казахме досега, бъдете силни и се отпуснете. Вселената ще подреди всичко за вас. Не е нужно вие да се борите. И така, символ номер 3, който избра позитивната камбанка, нося щастие. Какво е посланието за вас? Символ номер 3 за предстоящата седмица. Сърдечна чакра. Я виж ти, може би някакви сърдечни преживявания и вълнения ще имате. Символ номер 3. Любовта е сърцевината на всичко. Сърцето ти е центъра на физическото тяло и е настроено най-вече за любов. Безопасно е да обичаш или да бъдеш обичана с отворено сърце, защото ние, твоите ангели, сме край тебе и ти даваме най-голяма закрила и напътствия. Символ номер 3. Каква прекрасна карта! Сърдечна чакра. Отговора на въпроса ви се крие в сърцето ви. Колкото повече отваряте сърцето си, толкова повече любов, радост и умиротворение ще чувствате. Можете да отворите сърдечната си чакра, като помолите ангелите да ви изпратят целебната си енергия. Представете си сърцето ви, визуализирайте, че е обвито в розова пелена, в розова светлина. Вдишвайте аромата на розови листенца, на розови рози, аромата на рози, като си представяте, че държите и носите в ръце розов кварц. Така че, скъпи приятели, визуализирайте и все повече отваряйте и разгръщайте сърдечната си чакра. И така, следващата подсказка за вас е на край и начало. Богинята Кали. Край и начало. Старото трябва да се изхвърли. Дошло е време, за да влезе новото. Няма как, скъпи, да го държите, да го стискате повече. Богинята Кали има послание за вас и то е: пея възхвала на тези, чието сърца приемат космическия ред, който само на пръв поглед изглежда хаотичен и изменчив. Всъщност всичко е сътворено до най-малкият детайл, така съвършено да функционира.
Радостен е танца на Вселената. Енергиите вихрено се въртят в безкраен празник на живота. Присъедини се към този танц и се радвай на изумителното пътешествие по виещите се пътеки на живота. Не се страхувай от това, което ти изглежда като промяна или загуба. Това са само променливите орбити на енергията, която взаимодейства с теб и твоите близки. Прегърни го като доказателство, че живееш. Прегърни най-дълбоките си чувства като сигнал, че си истинско човешко същество. Прекрасно! Танцувайте танца на живота и пускайте старото да си отиде. Пускайте го, защото новото ви чака още по-прекрасно. И така. О, каква прекрасна! Това е една от любимите ми карти. Може би някой от вас през седмицата ще празнува рожден ден с близките си, ще има празник в къщи или вие притежавате голяма смелост и доброта. Просто осъзнайте колко сте силни и колко сте можещи. Състраданието, което притежавате и с което обгръщате обкръжението, хората около вас, може би трябва да си дадете вече и на себе си. Дайте и на себе си състрадание. Отстоявайте убежденията си. И смело казвайте, тази седмица ще се наложи смело да кажете на някой не. Дори да е най-близкия ви човек, дори да е човек от близкото ви обкръжение, смело заявете не и отстоявайте позициите си. Приятели, Дзен Таро на Ошо, каква е картата за вас? Осъзнатостта. Картата е осъзнатостта. Умът ти причинява понякога нещо като вцепенение. Изплуват спомени от минало и проекции за бъдеще и ти продължаваш да живееш на нивото на своя минимум. Веднъж, щом започнеш да изоставяш мислите, да се оттърсваш от събрания прах от миналото, ще лумне пламък, ясен, чист и свещ. Целият ти живот става на пламък и то пламък без дим. Ето това, ето какво, ето това е осъзнатостта. Майя, булото на илюзията, която ни обгръща и ние възприемаме реалността такава, не каквато е всъщност действителност, зад булото се показва лицето на много изящен Буда в детски облик. Осъзнатостта, която израства в момента за теб и в теб, не е нужно да полагаш усилия, за да накараш нещо да се случи. Установи се в себе си и помни, че дълбоко в своя център ти си само свидетел, безмълвен, осъзнат и неизменен.
В момента се отваря канал от периферията на действието на този център на безмълвно наблюдение. Той ще ти помогне да възприемаш с непривързаност и една нова осъзнатост, за да се вдигне булото над очите ти. И още една подсказка за вас. Картата планина. Картата планина през седмицата за вас ще се появят някакви препятствия. Няма да е възможно да се случи това, което на вас ви се иска да се случи по начина, по който вие сте си го представили. Така че символ номер 3, през седмицата ще имате нещо като изпитание, но то не е случайно. То ще ви донесе нов духовен опит. Така че не се тревожете, ще се справите с това изпитание и смело напред. Предстои ви една нова прекрасна седмица, в която ще получите нов опит, нов жизнен опит и нов духовен опит. Така че започнахме с картата да се доверите и на ангелите си, и на себе си. Така че всичко ще бъде повече от добре. Благодаря ви, скъпи приятели, че бяхме заедно. Благодаря ви, че изгледахте това видео. Ако ви е харесало, можете да поставите палче нагоре, че ви е харесало. Благодаря ви и до нови срещи!